Здравейте, аз съм Евгений от група Soul Cold Crew и от група Жлъж Григор Ургена. Може би ме познавате от песни с Яна, Имера, Руши, Тахома, Лина и други хора, които много харесвам. С моите приятели от Sound Ninja от много време си говорим аз да направя курс при тях. Той ще започне от края на септември месец. Самият курс е от два вида. Единичен курс, който може да се видим наживо, да си говорим за музика и да правим битове и после да си кажем чао. А другият вариант за вас ще бъде така наречения менторшип, който продължаваме имам 2 месеца. Ще правим песни от нулата, ще записваме с артисти, ще говорим за аранжименти, ще говорим за продуциране на хип-хоп, поп. Ще имаме края на всеки месец среща с някакъв артист, с който ще правим музика реално на място. Ще правим песни, ще ги коментираме и като цяло ще се учим на практически знания. Така че ако това ви интересува, влезте на soundninja.org или прочетете описанието на този пост. Не знам какво повече да кажа, брат.